Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой сме с Валентин Грандев. Вие може би го познавате от различни материали в сайта, които сме публикували от него. И сега тук сме на едно много хубаво място. Нататък се вижда нос Емине и ще си поговорим за светлото и топлото в нас към животинския свят, или както с тебе го заглавихме, враждебността на животинския свят. Към нас. Към нас. Емит. Всъщност, искаме се да се преборя с много стереотипи, които са залегнали в мисленето на масовия човек по отношение на враждебността на животинския свят, като докажа веднъж завинаги недвусмислено, че природата в умерения климат, там където се намира нашата мила родина, не е враждебна по никакъв начин към нас. Това ще стане с ред доказателства за различни животински видове, които ни плашат много и много и много. За да си променим отношението, би било хубаво да знаем къде се намира мястото на всеки един животински вид в екосистемата. Но в наши дни това е едно ненужно знание, не е такова потребно като това как се варят пари или нещо друго, което би ни донесло ползи, чисто финансови ползи. Но всъщност осъзнаването на мястото на човека в природата, на всички същества в екосистемата е правилният начин за спасение на природата. А спасението на природата не е някаква самоцел за човека, а спасението на природата би трябвало да е наша цел, за да спасим самите нас. Защото напоследък се държим като някакви пришелци, които режат клона, който са седнали. С цялото ми уважение към професор Стивън Хокинс, който е някакъв физически гений, но той преди година каза, че посъветва жителите на Земята по-бързо да се изнасят в космоса, защото Земята вероятно скоро ще изчерпи ресурсите си по начина, по който я употребяваме и ще загинем. Само че Стивън Хокинг не казва на хората, че най-близката звезда Проксима е на 4 светлинни години и ние нямаме никакви подобни технологии да стигнем и в обозримо бъдеще от векове няма да стигнем до там. А ако стигнем евентуално в Проксима, ще попаднем в едно пустинно космическо пространство, защото тя не е от звездите, които биха държали около себе си планети, подобно на нашата, където да живеем. Тоест, този филм с вариант Б отсъства. Ние трябва да си променим отношението към околната среда. Но добре, да мина по същество. Преди 2 години с моя продължителен поход, една от многото каузи, които исках да докажа, е, че животните в България не са агресивни към човека, не са опасни за човека, затова аз спях предимно на палатка. Често се случваше да спя на места, където казват, че там живее мечката. Само и само за да покажа, че мечката няма нищо общо с мен, не би ми създала никакви проблеми. Мечката, вълците и змиите са най-големия проблем на българите в днешно време. Ако бях привърженик на теорията на конспирациите, бих си помислил, че тази масова психоза се създава, за да не ходят хората в гората, където се води безразборна сеч и да не видят какво се случва с гората, но аз не съм привърженик на теорията на конспирацията. По-скоро смятам, че незнанието, невежеството ни води до някакви страхове. Затова искам да кажа на всички всъщност, че животинските видове не представляват заплаха за нас. Да започнем с змиите. В България има 16 вида влечуги, змии, т.е. не влечуги, змии, и 2 вида безкраки гущери, подобни на змии. Т.е. на пръв поглед за един лъг биха изглеждали като змия. Единствените имена, които знаем със сигурност, това са пепелянка и осойница. Двете страшилища, които могат да ни убият. В действителност се порових доста, за да открия някаква медицинска статистика и се оказа, че за последните 102-3 години, откакто се води медицинска статистика в България, няма нито един смъртен случай на охапан от пепелянка или осойница. Има сериозни медицински осложнения. Често факт е, че те се базират на
проблеми, създадени от бактериалната флора, която живее в устата на змията, и при ухапване тя се пренася чрез кръвта и създава някакъв алергичен шок. Отровата на змията също може да създаде някакъв алергичен шок, но в много по-голяма степен бактериите, които живеят в устата на змията. Тоест това може да се случи след ухапване на и се случва след ухапване от смок, който не е отровен, или пък от плъх, който също не е отровен. Така или иначе, пепелянката и условницата не са опасни, дотолкова, че хората, които се срещат с тях в ежедневието си, примерно ако слизате в Сакар, където в източни Родопи и Сакар, където гледат дини, хората са свикнали с пепелянките на вид и на хладина под динята. Когато дините са изключително горещи, динята е събрала като нещо влажно някаква хлад от вечерта, пепелянката се навива около динята и хората, които отглеждат дините, хорят с бутуши и на преминаващи казват: внимавайте, тук има пепелянки. И казват: то не е страшно, ще полежиш 2-3 дни вкъщи, но кой ще ти свърши работата? Всъщност това е ефекта. Мисля, че в списание 8 имаше описан случай на един орнитолог, на българин, който в Малашевска планина при беритба на боровинки бива охапан от усойница, нещо изключително рядко, защото усойницата усеща вибрацията от приближаването на човек и бяга. По-скоро може да бъдете охапан от пепелянка, отколкото от усойница, но той явно е бил много тих при бърнето на боровинки. И тъй като видял, че до първото населено място му е необходимо 6 часа ходене, което е много активна физическа работа, която би разтвижила отровата в цялата му кръв, решил да легне в палатката си, прекарал 2 дни в треска и сън и след това се събрал багажа и се прибрал жив и здрав. Дотолкова с тези две опасни змии. Проблема е, че нашето незнание и вярата в това, че са изключително опасни, кара хората, срещащи змии, да ги ударят по главите и да ги убият, а те заемат много специално място в екосистемата. Те балансират броя на гризачите. А броя на гризачите пък балансира реколтата, която ние се храним. Тоест, те, змиите в крайна сметка са изключително полезни за нас. Незнанието в голяма степен се подклажда от медиите. Преди 2 години гледах репортаж за змия, оплашена змия върху гумата на стар москвич в центъра на Враца. И в репортажа 2 пъти подред се каза: не можахме да разберем дали е змия или смок. Което е изключително безумно или невежо. Аз дори попитах моя приятел журналист как това може да мине в централна медия през репортер, дежурен редактор, отговорен редактор. Той казва: явно може, когато всички не са се хорили на училище подред. Всъщност в медиите непрекъснато виждаме подобни репортажи за нападнати хора. Пак по същото време имаше момче, което се е загубило в Странджа и медиите се притесняваха, че ще го изядат чакалите. А чакалите на практика не нападат големи бозайници, камо ли човека, който е един от най-големите бозайници. Подобен е проблема с наистина по-големите и силни животни, вълците. Ако се заинтересувате колко изядени хора от вълци има, откакто се води статистика, по-вероятно ще е да разберете, че последния споменат за изяден от вълк е в хубавата пиеса на Радичков в Януари. Проблема с мечките. Мечките са много сериозен проблем. Мечките са едно голямо, силно животно. Чувал съм, че тича със скоростта на кон. По сила нищо в нашата природа не може да се сравни. Ако мечките ядяха хора, то вероятно щеше да има много изядени хора и с техническите средства, които разполагаме, щяхме да сме унищожили мечките. Мечките не са никаква реална заплаха. Имаше преди години смъртен случай до село, родопското село Кутела, на около 300 метра от селото беше намерен човек, който умира от раните си. Така или иначе от него не се разбра каква е действителността. Медиите бяха написали следното нещо: звяра беше проследен до барлогата си по кървавите следи. Което е едно доста тенденциозно изказване, тъй като барлогата на мечките обикновено не е на 300 метра от селото или на повече, а кървавите следи няма как да са чак толкова много, ако тя не го е разфасовала човека. Те го намериха просто ранен, починал от раните си.
Мечките са много интелигентни същества и те се стараят да отбягват човека. Когато има инциденти с мечки, то мечките не могат да си наймат адвокат, нямат собствени медии и тяхната страна не можем да я чуем. Но разумните хора казват съвсем друго нещо. Преди няколко години говорих с служители на Централен Балкан и те ми казаха така тяхната статистика, че имат за много години два случая на инциденти с мечки, както те ги нарекоха точно с тези думи, не нападнати от мечки, на хора, които са бабаити и хорят въоръжени в гората. Тоест, те са направили нещо, с което са провокирали мечката да им удари някакъв шамар. Но в двата случая хората са останали живи. Това е с всички тези страшни твари, с които ние се съобразяваме и се страхуваме. И това предизвиква нашето ненормално поведение. Разбира се, има, във всяко нещо има известен риск. Но риска трябва да е доста примерен и той не трябва да променя отношението ни генерално. Можем да кажем, че за насекомите има наистина опасни насекоми. Има пчели, оси, които могат да предизвикат алергична реакция от човек и да загине. Но никой не тръгва да убива пчели, защото са опасни, а защото се радваме сериозно на продуктите, които ни дават. Има в България около 30 000 вида насекоми. Но вероятно, това са изучени видове, определени, докато учените предполагат, че има още около 30 000 непознати вида. И когато някоя красавица изпищи от нещо, което обикновено нарича стоножка или оса, летящите оси, пък пълзящите с някакво друго общо наименование, юнаците, които смело ги настъпват, може би убиват непознат за науката вид. Това е едно нецивилизовано отношение към околния свят, а ние претендираме да сме венеца на творението. Т.е. трябва да преосмислим. Или сме наистина венеца на творението, което е приятел на всичко останало, като на тази пчела, която ми обикаля в момента, или сме някакви варварски същества. Да обичаме природата, да я пазим. Да, но как можем да я обичаме природата? Това е много интересен въпрос. Преди няколко месеца водих лекция за единението на човека с природата. И когато стигнахме до любовта към природата, реших да направим една игра с публиката. Попитах колко от вас обичат природата и естествено всички до един вдигнаха ръце. Това е... Днес всички казваме, че обичаме природата всеотдайно. После попитах колко от вас са палили огън на открито, всички вдигнаха ръце. Колко от вас са слагали върху този огън някакъв вид там наденица или паржола и са си хапвали до насита посред природата, всички дигнаха в ръце. Добре, а колко от вас са оставали в отпадъци в гората? Дори аз дигнах ръка, имал съм и такъв период, не често и съжаляваме до ден днешен, но ми се е случвало да оставя отпадъци в гората. И после питах други неща. Колко от вас знаят за понятието екологичен или въглероден отпечатък? Една-две ръце, едва. Всъщност, екологичното отношение към природата, опазването на природата не е, трябва да е желание на всички, които обичат природата. Наистина. И обясних какво означават тези неща, обясних какво може да направи човек, за да намали въглеродния си отпечатък, да намали екологичния си отпечатък. Това са едни не особено трудни дейности, но все пак изискват някакво усилие и мисъл по време на нещата, които правим. И всъщност опазването на околната среда не е само за няколко брадати момчета, облечени в дънки, които протестират за почти загубени каузи, би трябвало да е на всеки един човек, който твърди, че обича природата. Попитах и колко от вас познават природата и тук вече ръцете намаляха. И всъщност обясних, че любовта, независимо от обекта, би трябвало да означава едно и също нещо. Както обичаш човек, когато мине първоначалното влюбване там с всички химически процеси и сексуално привличане, остава тази чистата обич, която те кара да го опознаваш във всичките му детайли, да знаеш какво ще каже той в следващия момент, какво ще направи. По същия начин трябва да се обича и природата.
Тоест да опознаеш природата, за да можеш да, да твърдиш, че я обичаш. Мисля, че бях достатъчно ясен, но като, когато попитах колко от вас обичат природата, отново всички дигнаха ръце. Но предполагам, че съм оставил тема за размисъл в край на краищата. Та обичата към природата изисква нейното опознаване. Това изисква известно усилие, което във времето, когато търсим лесни решения, хапчето, такива неща, които готовата храна, всичко, което не изисква усилие, усилието да опознаеш природата може би е малко плашещо, но то е много водещо до много добри резултати. Усилието да опознаеш природата дори може да доведе до личностно развитие. А от друга страна може да те накара да видиш с други очи, наистина да я обикнеш по съвсем истински различен начин. То е наглед просто, трябва да опознаеш няколко животински вида, да познаваш няколко птици, просто защото ти е само любопитно какви са насекоми, растения. Защото не вярвам, че тези, които са излезли на пикник, обичайки природата, изяждащи огромни количества храна, изпиващи алкохол и оставащи в паметник на този безпримерен подвиг купчина отпадъци, те не знаят върху какво зелено стоят и какво зелено им пази сянка. Тоест, ако поставят няколко штрихи, би им било много, много по-приятно, съм със сигурност и тогава ще се фокусират върху нещата, вече които познават, а не тези, които са се донесли от цивилизацията в природата, за да те изпият. На практика ще използвам алюзият с художниците. Ако това, което виждаме ние в този прекрасен свят навън, жужжащ, пъстър, цъфтящ, без да го познаваме, е една черно-бяла картинка. Черно и бяло, борбата на двата цвята или баланса им, нямам представа. Когато започнем да научим, че това е лоза с ресите и следващото дърво е слива, до него, след него има череша и така нататък, ние нанасяме първите штрихи върху картината, която изглежда като размазан детски акварел, където изпъкват нашите малки познания. Но картината вече е интересна. Това, постигането на този резултат, възбужда още повече любопитството. И ако човек наистина не се скъпи на труда си да опознае природата, защото я обича и защото иска да я обича, в един момент може да стигне до бароковия разкош на Рубенсовите платна, т.е. да познава наистина природата, да познава калвача по синусоидалния му полет, примерно на 100-200 метра, просто една птица в далечината, но по полета може да се познае какъв е вида и да знае кое листо може да го нахрани или напои в гората. И такива много прекрасни неща. Благодаря, много хубав завършек така на разговора. Радвам се, че гостува в Свещичка и разказа всички тези неща. За мен беше истинско удоволствие. Обичайте природата. До нови срещи, драги приятели. Обичайте природата и всичко най-добро.